Най-накрая стигнах до емблематичното укритие за снимане на бърдати лешояди в планината Дракенсберг. Преди около 10-15 минути успяхме да влезем, сложих храната, която кокалите, които са ни предоставени от резервата, и с Яничка сме в тръпнене и очакване да се появи емблематичната птица. Не знаем какво ще се случи. Смятаме да стоиме целия ден до около 5 часа, когато започва да се стъмва и трябва да дойдем. Ето каква е клетката от укритието. Просто е невероятно. Цветовете са фантастични.